Повече от 40 години в комплекс Плиска са правени само частични ремонти. Залите, в които спортуват над 2000 деца, бяха в изключително лошо състояние. Затова община Шумен започна рехабилитацията от най-компрометираната част – покрива. Целият покрив е сменен. Тези столици, които са металните, са подсилени. Тук бяха дървени, сменени са също. Отвънка има цялостна обшивка на гредите. Освен това има изградена и водопроводна мрежа на част от обекта. Водосточните тръби са подменени и също така има и нов гръмоотвод. Стойността на ремонта в залата за баскетбол, волейбол и хандбал е около 300 000 лева. За цялостната рехабилитация обаче са нужни още средства, за които общината ще кандидатства пред Министерството на младежта и спорта. Искаме да подмениме ел-инсталацията, част от прозорците да бъдат подзидане, да смениме дограмата, а също така и пода и отвънка да бъде санирана. Да започнем първо с тази зала голямата и в последствие и с останалите, които са към комплекс Плиска. С около 210 000 лева е изцяло преобразена и залата за гимнастика и фехтовка. Покривите бяха в ужасно състояние, течеше навсякъде. Виждам старите килими, нали, поне сме в тази зала, почти са бяха разпаднали от влага. Освен подмяната на покрива, двете помещения в залата са разделени с винил, монтиран е допълнителен нагревател, има и нов килим за гимнастичките. Предстои и цялостно пребоядисване. Общата ремонтирана площ е около 2000 квадратни метра. Кметът каза още, че се планира рехабилитация и на покрива на третия корпус на комплекса, където са залите по борба и карате.